Жълт код за дъжд и грамотевица в Централна България. Анастасия Кирилова, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология, на пряката ни линия, за да ни разкаже повече. Здравей! Как продължава тази динамика? Разкажи ни да се готвим ли за потоп, по-сериозни количества валежи, грамотевични бури и градушки. Да, днес, особено в централната част от страната, има изгледи за значителни краткотрайни валежи, грамотевични бури и градушки. В повечето от областите от Централна България има издадено предупреждение от първа степен жълт код. През следващото денонощие също ще има такива валежи. Отново ще са главно в южната половина от страната, но ще са на по-малко места и вече очакваме да са по-малко по количество. През следващите дни стабилизиране на времето. Това, което ни очаква за почивните дни, е предимно слънчево време с повишение на температурите, макар че те вече не са никак ниски, а са си напълно нормални за този период от годината. През следващите дни ще се затопля от петък до неделя и в началото на новата седмица ще бъде доста топло с максимални температури в цялата страна над 30 градуса. По-голяма вероятност за изолирани краткотрайни валежи ще има тогава в западната половина от страната. На изток ще бъде слънчево, така че времето съвсем подходящо ще бъде и за море. Да обърнем внимание и на температурата на морската вода. По нашето крайбрежие около 20 градуса, по-висока е по гръцкото крайбрежие от 22 до 24 градуса. Добре, само да се върнем на този жълт код за проливни валежи. 10 области са обявени за такива рискови райони в страната. Отново да ги посочим и на картата, Анастасия. Да, това е централната част от страната. Очакваме повече валежи в южна, но все пак и в централния предбалкан. Велико Търново, Габрово, Ловеч има условия за интензивни краткотрайни валежи, грамотевични бури и градушки. Това приключва ли днес като динамика, като явление? Утре, други ден, по-други ден, каза, че се вдигат, повишават се температурите, прощавайте. Въпросът е да чакаме ли отново подобни грамотевични бури? Утре все още има условия за грамотевични бури, но очакваме да са с по-малка интензивност и валежите да са по-слаби и на по-малко места. От петък нататък вече съвсем изолирани. Не, че няма да има изобщо, но ще са изолирани и няма да са значителни по количество. Ако погледнем към дългосрочната прогноза, следващата седмица какво ни вещае? До средата на следващата седмица затопляне, доста високи дневни температури. Максималните между 33 и 38 очакваме да бъдат в сряда. Не е изключено в отделни райони да са до 39, до 40 градуса, но все още е далече, за да уточняваме. А след средата на следващата седмица има изгледи за преминаване на атмосферно смущение и относително понижение на температурите. Това не означава, че ще стане студено, просто след много топлите дни температурите отново вероятно ще се нормализират. Над нормите ли ще се очертаят температурите за месец юни тази година, с оглед на това, което ни сподели за тези вариращи от 33 до 39-40 градуса възможна температура през деня? Да, има такива изгледи. Юни да е сравнително топъл. Добре. И последен въпрос имам по отношение на неделята, защото неделя е денят на вота. Гласуваме 2 в 1 за българския парламент и за европейския парламент, където да изпратим българските евродепутати. Ако върнем графиките, които си ни подготвила с края на седмицата като ден неделя, отново да обобщим какво време ни очаква предимно. И понеже виждам, че има индикации за дъжд, къде да бъдат подготвени хората? В кои райони? По-голяма вероятност за изолирани краткотрайни валежи има в планинските райони, но това няма да са съществени валежи, няма да са масови. Предимно слънчево време, с развитие на купеста облачност след обедните часове, максимални температури между 30 и 35 градуса. Много ти благодаря още веднъж за това, че се включи в ефирания с тази информация. Поздрави на всички в Националния институт по метеорология и хидрология. Анастасия Кирилова на живо с прогноз за времето в ефира на твоя ден, уважаеми зрители.